Температурите започнаха трайно да минават над 28 градуса. Влажността започна да намалява. Здравейте от Разсадник Фантазия. Има две причини, една хубава и една лоша, които над тази температура може да ви радват, но може и да ви унищожат реколтата. Първата причина е, че наближава време за море. Втората причина е, че акара започва да се размножава много бързо. Пайжено образуващия акар, който може да намерите отдолу под вашите листа на растенията, най-често зокум, започва да се развива с много бързи темпове и ако вие не обърнете внимание на този факт, растението много бързо първо губи вид, второ ще загива и трето жегата довършва работата, когато листата започнат да изчезват. През лятото листата са най-важният източник, който запазва вашето растение живо. Започвате пръскания с валмек и така нататък, или препарати, които могат да ви помогнат в комбинация с листни торове, вашето растение да посрещне лятото много добре и да се кефи на това слънце, както вие се кефите на морето. И към края на видеото кажа нещо много важно, което научих за акарите. На това поле тук никога нямам проблем с пайжено образуващ акар. Не защото не се пръска. Гледай. Защо става така ли? Защото акара мрази влагата, водата и високата влажност. Чао!